тук има кенч. 3, 2, 1. Само аз съм зелен, бе. Бабай! Аз всеки път някакви нетрадиционни... Аз винаги съм червен, знаеш. Дава на мен ми умръзва така да игра си цвят. Ааа, няма такива. Винаги червен. Опажвам да си измъкна сега от бъркотик. Ооо, брат, Не ме подмятат как се искат! Ох, чакай, че и мен ме факат как се искат. Ох, чакай. Ох! Леле, този... Аз съм аут вече. Аз помислих, че си вътре. На 17-та позиция съм. Имам шанс, аз съм последен. Ами аз имам шанс, аз съм първи. О, да. Ники, брат, човек, само без бутаре! Ники без бутаре, брат! От началото измъкнеш ли се на там изи? Обаче... Да бе, изи! Ей, тук Никито ми прави компания. Добре, аз съм в момента 11-ти. Как ще те настигнам и кажи? Никак. Епа, има начини, бе. Да, ако е 10 мили са тогава. О, спрете да ме факате! О, брат, даде ми буст! Охо! Леле, между двама съм! Оу, тройка! Окей. Тук става някой ще изгърми. То някой обаче няма съм аз. 15-та позиция, вече съм на 9-та. Леле, как се бутаме? Ле! Не бе! Не, няма да съм аз! Точно аз! Това е предизвикателство за... Това са и последните шаро, бум, мерси! Аз съм 7-ми! Еми, казах ви! Абе, и читен, дай просто, everyone. Нямам думи. Защо? Леле, какво направих? Охо, 8 спокойно. Само спокойно. Няма да си труши главата все още. Няма. Човек, аз смъкнах 10 позиции. Аз ще... Труши се, пате, Пенчо! Але, как се... Тук е, става интересно вече. Има ли лоурайт? Има ли нещо друго? Да. Мале, гледайте какви лупинки, аз тук сега ще ги бия. Ес! Ес, пазете се! Първа позиция! Аз съм втори! What the fuck? Фелнах! Не! Първа позиция бях! Къде е чекпойнта? Не виждам чекпойнта! Газ, брат, давай! Къде е чекпойнта, бе, шести? Не! Я се знам на четвърта ли, на трета ли съм? На трета съм, да! Бях на първа човек! Как така? Бях на 17-та позиция, по дяволите! Аз съм пети, бе! Умирайте! Тука... Небра направих. Тука е изи над тука. Абе, не чак толкова и... мислиш. Айде, аз съм на втора позиция. Аз съм трети. Не съм ли професионалист, а? Какъв професионалист била тука, бе? Чувте? О, какво беше това, бе? Не знам обаче, стана готино. Не! Добре, той се спална току-що! Как е възможно? Тък му се спална! Шит ме, брат! Той беше транспарент още! Не беше след... не! Умри, бе, брат! Умри, бе! Стига, бе! What the fuck? Нямам никаква засилка! Не, това е края. Айде! Всички долу! Първа ли си? Кой е на върха, бе? Айде, умирайте! Умирайте! До един... Да, ако не ти бях казал... Добре, аз съм на втора, на трета вече. Ако не ти бях казал... Тя ще ми падна от слушалката, аз трябва да се гърча. Да, ако не ти бях казал, нямаше го на... За кое да ми кажеш, бе? Че трябва да скочиш от... аз си знаех на къде трябва да скоча. Хе-хе. Бай-бай. Айде, motherfuckers. Ходете, умирайте. Аз съм на трета позиция, така че не знам какво се радваш. Ей, защо не заложих? Колко чекпоинта? Леле, то са още много, бе. Стискам зъби, го правя. Защо ме е толкова далеч тъпата камера? Чакай, че човек парат ми слушалката, аз не мога да се задържа. Ох, тук ме спря. Сега пак много бързо. А, така. Гледай, аз се мъча да играя. На къде чекпоинта? Добре. Нагори. Газ, нещо ми спира колата. Добре, потегляме. Спокойно. Не знам къде карам. Напротив, знам. Аз е на трета позиция, ще съм доволен. Като си има над предвид, че бях последен. Леле, какво правиш тука, бе? На къде е това, бе? То съм бъркал нещо. Къде е финиша? Само 12! Къде?
Але, тия Блик са най-бруталните състезания. Блик Форевър. Ей, Малумен, кой е това? И ти ли си това, бе? Тона, обратно ли се кара? Не, бе! Не, бе! Бутна ме! Ей, кюфте! Аз пиша, че съм на втора позиция. Това дали е вярно, не знам. Вярно е, бе. Тук са чекпоинтите. На втора позиция съм, yes! Супер! Не, бе! Не, бе! Купак! Тапак си ти! Къде караш, бе? Не, бе! Защо точно с тебе? Хазарта, пази се, бе! Не, не, бе! Точно с тебе ли трябваше да се ударя, бе! Пак! Yes, бе, на втора позиция съм. Ето го! Ето го! Finish, bitches! Oh, yeah! Не, защо съм сам? Отново само моята коя е синия. Аз съм най-отзад! Ще плача! Не, как? Спокойно сега ще дойде от тебе. Никога не съм бил най-отзад. Както ме смачкат. Айде, са, отиваме на купон. Отиваме на купон за малко в чукарите. Не, точно на скокчето, не. Само не ме барите, О, не ме барнаха. Малей, точно падна върху мен. Пък падна върху мен. Гледай сега, който не може има за моите. Някак си се отървах от голямата бъркотия за сега. Ами не знам, аз съм 10-ти, не знам как съм 10-ти. Когато мисля, че съм много по-напред, 8-ми съм, добре. Не съм. Аз съм втори за сега. Монстър е тука. Монстър, той каза, че ще е зад мен, обаче няма как да е зад мен, защото аз съм зад него. Опа, този малко го бутнах. Оно, то колата ми под... Ай, карамба! Старах на... Елей... Дам катастрофа ли предизвика? Лека. Еле, е, гледай сега какво става тука на кръстовищата, брат. Ох! Леле, чакай, обърках пътя! Защо ми се стори, че има път напред, бе? Аз слаб ли съм, бе? Човек, аз продължих напред, без изобщо да се загледам. Помислих, че има път. Ами, не знам, привидя ми се. Шит. Защо съм толкова слаб, пичо, бе? При мен няма особени проблеми. Ау, най-добрият дрифт на света. Ти за сега. Кой си? На втора позиция съм. Защо не си първи, смърдиш, брат? Смърдиш, ходи си. Е, ти на коя си, бе? Ай са. Баздеш. Аз на коя съм. Аз не е важно на коя съм. Важното е, че съм в играта. И съм шести. Сега ще му взема от буста. И ще му скоча върху здравето на топич. Уууу! Прелетях го! Бай бай, мадърфакър! Газ! Газ! Яко! Мале, как се щупа тука? Защо ми изчезва чекпоинта, бе? Охо! Стой! Правя дрифтове! Правя дрифтове! Леле, карам! Абе, този първи няма ли да фейлне някъде, бе? Кой е първи? Петър! Кой е този Петър, бе? То наша Петър ли, бе? Петърчо! Не, това не има и Петърчо, не знам. Откъде не знам, обаче никъде не фейлва. Не знам, аз съм пети, обаче съм много доволен, защото сме... Той аз се фейлвам, обаче... Е, откъде, бе? Откъде се... А, тия бълхи, брат, те скачат. Те скачат, не е честно. Добре, малко го настигнахме. Аз му давам от буста на този от мен. Монстра го изпреварих! Е, брат, не ме бутай. Знаеш, ние сме сдобър. Аде, бе, буст няма ли, бе? Договор. А, как са прасна! Ей, няма такъв монстър, брат, ти си велик. Давам ти Нобелова награда, ретард! Мале, как си цепи, нямам думи. А, не. Монстъра, брат. И ще ми каза, че аз съм нула. Ле. Брат, къде си тръгнал, бе? Айде, сега ми трябва буст, сега. Да, то финиша вече, минах. Ле. Не! Не, бе, тъпя кълъч. И как ще ударя на криво, бе? Не, газ. Точно финиша съм, брат. Не, добре, четвърти съм. Уху! Ооо, това беше на косъм, чак ме заболя корема.